Здравейте, уважаеми зрители! България On Air, да знаеш, да се забавляваш. Вие сте с предаването Q&A. В него няма забранени въпроси. Търсим верните отговори. Аз съм Клара Маринова. В първата част днес мои събеседници са политологът Катя Михайлова и икономистът Илия Лингорски с обективни оценки, анализи, коментари, прогнози за нашите дни и нашите проблеми. Добър ден! Добре дошли в студиото. Във втората част на предаването гости ще ми бъдат народните представители от ГЕРБ Диана Йорданова и от БСП за България професор Румен Гечев с отговори на актуални въпроси. Ето и по-важните теми днес. Противоречие и недоразумение в управляващата коалиция, финансовият министър и прегряването на българската икономика, фактори за бърз икономически растеж, пак негативни данни за чуждите инвестиции у нас, след изборите в сърцето на Стария континент и още теми и коментари в Q&A днес. Останете с нас, гледайте, слушайте, сами направете вашите изводи. С какво започна крахът на власт имащите в миналото 43-то Народно събрание? Предполагам, че помните, с тежкото опозиционерстване на Радан Кънев, един от тогавашните коалиционни шефове. Напоследък, началник от сегашния правителствен блок опитва медийни изяви като публично недоволство от реалностите и настоява за по-голямо влияние. И се по-скоро лично, отколкото за партията му. Историческият паралел безмилостно налага извода. Майсторството да се управлява в съгласие не се отдава на българските политици. Може ли да се сравняват процесите в 43-ти и 44-ти български парламент? Симеонов ли е новият Радан Кънев? Има ли опасност от вътрешни недоразумения и сътресения за днешната господстваща коалиция? Защо така бързо се изчерпва сътрудничеството на всеки, който е с ГЕРБ във властта? Майсторство и съгласие. Много трудни думи пришиваш към българските политици днес. Днес, Клара, но извън мисленето върху думите, на мен ми се струва, че не точно Симеонов е проблемът на българското правителство, на управляващата коалиция. Има видимост, че той е проблем, да, действително. Има видимост, че той създава нещо там, каквото създава, но... Много активен е напоследък в създаването, включително и на недоволство. Дали случайно истинските проблеми на правителството не се появиха в началото на август, когато приключи първият политически сезон? Помните, там развя се един магнитски, после камъни се захвърляха цанкови и всякакви други един по друг. Дали случайно не са това проблемите на правителството, върху които трябва да обърнем внимание, а пък всичко останало е една видимост или привидност, която да прикрива тези проблеми? Илия, как мислите? Мисля, че нашето Народно събрание не е място за дебат на политики. Съжаление, често се превръща в клюкарник по случки и се говори за проекти. Те на практика за какво да се съгласат? Те всички са съгласни, че искат да усвояват. И оттам нататък целият дебат, ако може да се нарече дебат, е кой да усвоява повече и някой сега не му стига во влиянието. Ако някой иска повече влияние, без критика към въпросния вицепремиер, значи какво прави за това да има влияние? Влиянието идва от това как служиш на хората, но в нашия парламент всички са съгласни. Те не дебатират различни политики, да ги сблъскат, пък да търсят подкрепа за тях. Кой да си сложи неговите хора някъде и да получи по-голяма порция от държавната трапеза? Това е политическа битка. У нас тя е от преди войната такава. Не обсъждат политики, вярно е. Не обсъждат идеи, вярно е. Не обсъждат концепции за бъдещето, вярно е. Но иначе много се дрънкат. Особено в началото на този парламент, то големи критики бяха голямо нещо. Се оказа, че в крайна сметка това са само кьорфишеци, казано по-просто. Защо така се случва, че не може да се постигне коалиционност, не може да се работи заедно, не може да има синхрон между различните партии? Какво ни пречи? Майсторството да изработиш съгласие изисква нещо много важно. Леко да отстъпиш от собствения си егоизъм и да помислиш за общността. Аз не го виждам това отстъпване от собственият егоизъм, нито в управляващите, нито в опозицията. Дано да го видя в новите ми студенти, които вчера започнаха учебната година. Да, ти поне имаш контакт с млади хора и се надяваш. Икономиката поне не е ли полето, в което могат да постигнат съгласие, могат да постигнат разбиране? Защото там няма леви, няма десни, в крайна сметка.
Макар, че има лява и дясна политика, но у нас тя не се забелязва. Клара, аз по-скоро бих се радвал, ако не могат да постигнат съгласие точно с икономиката, бедата, че те са постигнали пълно съгласие. То е това, което казах преди. Да. Несъгласието е само кой да усвоява повече, нали? И а чии хора, този къде проклет да са? Термин усвояване, той толкова навлезе в нашата терминология. За икономика у нас няма дебати. Темата икономика дори е тема, от която политиците бягат. У нас се говори за кой, той, мой, не знам какво. Не се говори за работни места, нали, не се говори за интересите на една или друга прослойка в обществото ни, а които имат, да речем, различна икономическа позиция и интереси. Икономиката за експертите, нали, дайте да го оставим това на тях. Атавизъм от комунизма. Във всяка една развита демокрация основният дебат винаги е за икономиката. Каква ще е данъчната политика? Какви ще бъдат стимулите или премахването на някои вредни стимули, каквито имаме немалко и у нас, включително за едни или други, свързани с правителството и с държавната трапеза, икономически кръгове и олигархични интереси. Какъв ще бъде икономическият принос, идеал на България в общия пазар на Европейския съюз. Кога сте чули у нас да се говори за общия пазар и възможностите, а и дефицитите на този общ пазар на Европа? За нас Европа е само еврофондове. И оттам вече и цялата дискусия е много бедна. И за съжаление, то е абстрактно да се говори за съгласие или за липса на съгласие, защото то няма около какво. Да. Дебатът да, отсъства. Това е големия ни проблем. Министърът на финансите свръхоптимистично прогнозира ръст на икономиката 3,9-4% и още, че бюджетът върви много добре, дефицитът ще бъде по-нисък от планираното. Владислав Горанов така се увлече в крилати мечти, че дори предупреди икономиката върви към прегряване и може да се наложи охлаждане. Почти всички сериозни и авторитетни икономисти онемяха от тези бленувани предсказания. Защо така се изхвърли актуалният финансист номер едно на България? За какво прегряване на икономиката у нас става дума при едва 3-4 на 100 растеж и с какво охлаждане ни залъгват, след като продължаваме да сме на последно място в Евросъюза? Впрочем, кога може и трябва да се говори за охлаждане на една икономика? Не е лошо, ако министъра на финансите търси политика, която да я наречем основно охлаждаща, смисъл държавата да не стимулира прекомерно икономиката у нас. Всяка намеса на държавата в икономиката с прекомерни стимули у нас води до големи изкривявания. Ако министърът на финансите иска да каже, че ще е по-консервативен, което не виждам, а именно, че ще изтегли държавата от интервенции и това са мерки за охлаждането, аз бих го поздравил. Но не мисля, че такива са очакванията у нас, особено и на индустриалния, и на икономическите така сектори. Що се касае дали сме в фаза на прегряване или не, може би е малко рано да се говори за прегряване. Икономиката ни не расте с 6-7-8%. Сега, действително съществуват обективни, екзогенни, външни фактори за това икономиката да върви към прегряване. Това не е само България, това е цялата периферия на еврозоната. Тези фактори са следните. На първо место, рязкото спадане на сметката, която плащаме за енергоносителите през последните две години. Това играе ролята на фискален стимул за икономиката. От друга страна, прекалено дълго продължаващата политика на Европейската Но само за секунда, сега се сещам. Не може да се разчита прекалено дълго на този фактор, защото не се знае големите в сектора, как ще реагират и кога, как ще се движат цените там. Трудно е, но в момента, нали, ние имаме силен стимул за икономиката чрез падналите цени на енергоносителите. Да. Съчетано с това, че прекалено дълго време вече лихвите в еврозоната са нулеви или отрицателни, много ниски. Това е един друг вече вид монетарен стимул, които идват отвън. Сега не знам дали министър на финансите и банковия сектор у нас отчитат това, че банковия сектор у нас всъщност е голям проблем относно развитието на икономиката, в смисъл, че не е ефективна трансмисия. Банковия сектор от една страна не желая да поема риск в реалния сектор, от друга страна през последните години реалния сектор пък нямаше апетит за повече кредитиране и дилевъраджваше. От тази гледна точка банките какво правят? Те искат държавни ценни книжа. Те инвестират в държавни ценни книжа и имат така нестабилно управление на риска си от гледна точка, че техните активи са в по-дългосрочни активи, държавни ценни книжа, а техните пасиви са краткосрочни депозити, които растат много. Защо депозитите растат толкова много? Ами защото икономиката ни се пълни с пари последните години. Експортът расте, разходите за енергия падат, цената на финансирането е много ниска, но банките не са ефективна трансмисия.
И оттам нататък държавата се опитва да влезе в ролята на трансмисия, да изземе от банките парите чрез имитиране на дълг и да ги пусне в икономиката. Това не е устойчив път за развитие и това не е път за охлаждане на икономиката, да. А тъкмо напротив. Банките имат сериозен проблем с дурационният си риск, нали, който ще се прояви много ясно, когато лихвите в еврозоната започнат да се качват. Тогава техните баланси изведнъж ще бъдат свити, защото ще бъдат преоценени позициите на държавните ценни книжа. И това, което не се вижда, е, че всъщност проблема идва от това, че българските държавни ценни книжа в момента почти нямат рискова премия. Да. А те определено ще имат много по-голяма такава рискова премия, когато основният лихвен процент на германските облигации изведнъж се качи от това, да, което е в момента и стигна да речем. Катя, това свърхоптимистично изказване на Владислав Горанов, как го посрещат хората? Техният живот отговаря ли на неговите розови очила? Слушах с изключително голямо внимание това, което колегата говореше. Аз не мога да дам оценка на това, което той казва, да, защото не съм икономист, но точно този въпрос и задавах. Това всичкото, за което се говори, това прегряване на икономиката, хората как го усещат? Ами, в домакинството ми аз като домакиня не го усещам, а преди прегряването трябва да е имало сгряване, защото физическите процеси, да, така следват един след друг. Ако си помислим и от друга гледна точка, ето аз работя в един от най-добрите университети в България, получавам една добра заплата, но тази заплата не е мърдала, т.е. нямаме никаква функция. Движение на... Никаква функция, никакво движение, да, на това прегряване. Може би прегряване на икономиката има, но в една икономика, която обслужва много мъничка... много мъничка част от българското общество. И ако е така, тази икономика има нужда не от охлаждане. Тази икономика има нужда от ледникова епоха, ако е прегряла там, на това място. Значи, Катя, ако... Но съвсем кратко, защото не предстои още един образ. Ако имаме условия за прегряване, които още не са се провели така, те са външни. Те не зависят, да, от политиката в България. Но бедата е, че ако министърът казва, аз ще охлаждам икономиката, това значи, аз ще вдигам данъците. Да. Това е, което много хора не разчитат. И вдигането на данъците или осигуровките сега на вас или на много други би било погрешна мярка и няма да доведе до това охлаждане на икономиката, защото проблемът не е в това. Проблема е, че няма трансмисия на парите. Банките са блокирани в момента. Защо не си вдигнат данъците там, където доходите са свръхвисоки? Всяко вдигане на данъците в момента ще бъде контрапродуктивно, а пък там, къде доходите са свръхвисоки, няма да доведе до вдигане на събираемостта. Този спор няма да го решите тук и сега в студиото. Да продължаваме нататък. Решенията за по-бърз ръст на българската икономика, който да позволи форсирано догонване на богатите страни в Западна Европа, могат да се търсят в две посоки. Това четем в анализ на Института за пазарна икономика. Експертите разглеждат два варианта. Първо, активизиране на тези, които са в работоспособна възраст и без физически ограничители, но в момента са икономически активни. И второ, привличане на кадри от чужбина. С разбирането, че това са само два от многото фактори за ръста на националната ни икономика, предлагам да допълните, анализирате и очертаете обективното им значение и какви са реалните краткосрочни и средносрочни перспективи. Значи, реалното догонване, то не е само да се гледат макропоказателите и паричните им измерения. А това, което не споменахте и което е третия фактор, освен двата изброени, е привличането на чуждестранни инвестиции. Нещо, което не се случва така през последните години. Аз го отделих в отделен въпрос, който следва този. И зато, освен двата фактора, които очертах, и външните инвестиции. Какво още? Значи, инвестициите са важни не заради парите. Да. Инвестициите са важни, защото докарват технологии, но защото докарват и кадри от някъде, тъй като се създава нова икономическа активност. И повишават авторитет и така нататък. Отварят и нови пазари. Защото за да се отворят нови пазари, ние вървим добре в тази посока, така? Ако искаме да дигнем добавена стойност, технологично ниво. Затова ни трябват чуждестранни инвестиции. Не само чуждестранни, дори инвестиции с произход от България, които обаче не се случват през последните години. Нещо ми се иска да споделя по този въпрос. Две мерки каза ти. И двете мерки са активизиране на работна ръка, на работна сила. Аз това искам да те попитам. Какво се случва с българските кадри, че се обръщаме към чужди кадри? Трета мярка добавя Илия и това са чуждестранните инвестиции. Добре де, обаче как точно ще се активизира икономиката, като активизираме работна сила и като правим чуждестранни инвестиции?
ако преди това не сме се справили с корупцията и с охраната, буквално охраната и сигурността на трудовите права на хората. Всъщност, ако продължаваме да живеем в тая строго преплетена корупционна мрежа, където трудовите права не навсякъде, по-скоро не се спазват, ако продължаваме да живеем в това, всяко активизиране на икономиката чрез активизиране на нова работна сила може да доведе до още по- неприятни, безмилостни дори форми на експлоатация на човешки труд. На други. Маргинализиране защо и така говорим нататък? Непрекъснато за внасяне на чужди кадри? Ами аз тук бих допълнил, Катя, че от една страна са трудовите права, но от друга страна това, което още повече налива в корупцията, е незащитените права на собствеността у нас. Да. Категорично проблеми, да, които трябва всичките да се решават преди да активизираме нови работни сили, защото започва да звучи малко популистки. Хора, дайте работете за икономиката, ние ще ви късаме главите колкото можем. Защитата на правата на собствеността е нещо много фундаментално, което дори менталитетно някакси у нас отсъства. И това, което плаши от една страна чуждестранните инвеститори, от друга страна не мотивира много наши си хора да бъдат по-предприемчиви, защото нали, виждате рискове, че ще ти се намесят и ще бъдеш рекетиран и то вече не както беше 90-те години с мутри, ами идват ви ОКОС, данъчните, той е оня, трети, пети. Съвсем законно рекетиране. Съвсем законно мутри. Аз ще продължа това, което ти започна в отговора си за чуждестранните инвестиции. Въпреки безбройните хвалби на управляващите за цветуща икономическа обстановка у нас, в това число и за ръст на инвестициите в страната, статистиката е категорична и сочи обратното. България е на път да отчете най-слабите резултати за преките чуждестранни инвестиции през последните 15 години. Данните на Българската народна банка за първото полугодие показват, че външни инвеститори са вложили в страната ни само 450 милиона евро. Това е с близо 50% по-малко спрямо същия период на 2016 година. Лошата тенденция се подсилва и от все по-рядкото реинвестиране на печалба и от изтеглянето на дялов капитал. Какви са причините за бягството на чуждите инвеститори? В кои сектори е най-рязкото им намаление? Какви са перспективите и как може да се обърне тази негативна тенденция? Ми тя, Катя, някакси вече го отговори този въпрос. Обаче аз ще го обобща с две думи. Значи България има лош бранд. Незаслужено лош бранд на база икономическите предпоставки и фундаменти, географията, ако щете, геополитиката. А лошия бранд е заради корупцията и липсата на защита на правата на собствеността. Това се постига лесно, имам предвид лошия бранд, но се оправя бавно и много трудно. И връщайки си на темата с прегряване на икономиката, това, което ме плаши е, че сега, ако ще има мерки за прегряване на икономиката, Катя ти каза, вдигане на данъците, където доходите са свръхвисоки, но то никога не става така. То става с казване, дайте да вдигнем минималната работна заплата. И всички се радват, защото казват, че не се повишат доходите. Глупости, нищо няма да се повиши. И всъщност се дигат данъчното бреме по този начин, защото това е инструмент събиране на повече данъци. Инвеститорите виждат това, да го вържа към друга тема. За диференциран подход. Инвеститорите виждат така, че държавата започва да се бърка, за да им отнеме всякакъв потенциал за развиване на икономическа дейност навсякъде. И това води до този лош бранд, който при тези идеални външни икономически условия, каквито изживяваме в момента, и не само България, ако видите Чехия, Швеция, нали, цялата периферия на еврозоната бумти в момента, не можем да се възползваме, за да привлечем чуждестранни инвестиции, защото бранда ни е лош. Скоро стратегическа германска компания, която има много успешни инвестиции в България, категорично отказа да разгледа възможност за разширяване на инвестициите си и предпочете Полша и Естония, защото те имат по-добър бранд и там те се чувстват по-защитени от гледна точка на бъдещето и защитата на собствеността. Искам да обърнем обаче внимание на едни чуждестранни инвестиции, които не намаляват в България, напротив, и магии. Това са чуждестранните инвестиции в българското образование. Тук поставям аз един въпрос. Не знам до къде ще доведат тези чуждестранни инвестиции в българското образование. До нещо хубаво за нас българите или до нещо не чак толкова хубаво за нас преценяваш? Българите? Трудно ми е да преценя в момента. Определено ми е трудно. Но има категорично този тип инвестиции. Има такъв тип инвестиции, които аз не одобрявам. Добре, ще проследим този въпрос и с други мои събеседници, защото ти поставяш много важна тема. Да, защото обикновено говорим за чуждестранни инвестиции в сферата на икономиката, индустрията, на образованието. Нека да довършим това, което започна за диференцираното данъчно облагане. Нали? Това имаше предвид и когато казах. Това имах предвид, да. Не плосък данък. И защо не плосък данък? Защо смяташ, че ще бъде по-добре?
Знаеш ли, Клара, съвсем случайно попаднах на темата за данъците, защото съм социолог и то се занимавам с малко по-частни социологически така? Неща, но исках да разбера като гражданин за какво става въпрос и доста икономисти се допитах до техните виждания за това каква трябва да бъде данъчната система, системата за данъчно облагане в България. Общо взето бяха единодушни в мнението си, че трябва да има някаква диференциация. Изненадващо за мен беше една идея, която беше и така аргументирана достатъчно добре, но не мога да кажа дали я приемам или не, просто я съобщавам, че трябва да има замразяване, т.е. нещо като плосък данък на високият етаж на дохода. И след това спадане. Да. Много и различни термини бяха наложени около включването ни в Европейския съюз. Без да изброявам всички, ще откроя евроатлантическите ценности, демокрация, солидарност, развитие, справедливост. После управляващите наблегнаха на усвояване, за което Илия вече спомена. Имаше дори период, в който Борисов и ГЕРБ изведоха усвояването на пари до главен приоритет на България. Не оспорвам важността на този процес, но той едва ли трябва да се фетишизира и Европа да се гледа и оценява само като дойна крава. И така, след любимото на някой усвояване, идва време на спиране на еврофондовете. При това то не е толкова далече. Е тогава какво ще бъде отношението ни към Европа? Как ще оцеляваме? Политическият ни елит наясно ли е как трябва да се преформатират българската икономика и финанси, за да не се тръгне надолу по пързалката? Сега казваш, гледаме Европа като дойна крава. Така ли беше израза? Е, така е. Може би, ако спрем лякото, трябва да почнем да гледаме Европа като крава, която трябва да извеждаме на паша, крава, за която трябва да се грижим. Между другото, Ще ни бъде много трудно. Ако хората започнат не само българите, европейците, ако започнат да гледат на Европа като на Европа, за която трябва да се грижат, а не само Европа, от която трябва да вземат, може би това ще ни доведе до един малко по-добър резултат. С това усвояване докъде ще се докараме? Ами тя бедата до някъде е в резултат на това, което казва и Катя, че ние гледаме на Европа като нещо извън нас. Извън нас, там, точно ние така. Тук, нали, да. Ние сме тази Европа, а ние участваме в управлението й. Тя си има своите вътрешни проблеми и те ще си продължат, но бедата с усвояването не е, че ще спре. Спокойно, няма да спре. По-голяма е бедата. Бедата е, че изкривява мисленето само към това. Аз вече казах, говори се само за усвояване, нещо за общия пазар. Ами хора, ние участваме в най-големия общ пазар в света. 500 милиона души, над 17 трилиона годишен брутен продукт, по-голям от северноамерикански, ако щете. Какво правиме на този общ пазар, за да имаме още по-бързо догонване на западни страни? И наистина министър на финансите да трябва да бъде притеснен от евентуално прегряване. Няма я тази дискусия. Защо? Изкривено е както политическото мислене към усвояването. Да. Всеки бюджет започва с тези думи, че основният фактор за развитие на икономиката е усвояването. Обаче и частният сектор се изкривява в мисленето си в тази посока и не мисли как да бъде по-активен предприемачески, за да привлича партньори и да развива пазари. Затова има председателство, което идва в момента, дано да бъде повод за това малко да преосмислиме това предприсъединително отношение, което продължава да витае, че ние трябва да търсим Okay. потупване по рамо и да сме отличниците и да си вземем изпита. Ние вече управляваме Европейския съюз, не сме в предприсъединителна позиция. Съзнателно изчакахме да отминат първите емоции от парламентарните избори в Германия и сега ще се опитаме да анализираме новите политически ветрове в Берлин. Резултатите знаем ги силно намаля подкрепата за коалицията на християн-демократически и християн-социалния съюз и огромна е загубата на социал-демократическата партия, а Алтернатива за Германия постигна исторически успех. Нищо ново и неочаквано в условията на острите кризисни процеси и явления в финансите, икономиката, обществото, в Федералната република и в Европа през последните десетина години, съпроводени с неадекватни действия на властта. Същите тенденции видяхме през последната година на изборите в Холандия, Франция. Подобни са настроенията в Австрия, Унгария, Испания, Италия. Накъде след изборите? Лесно или трудно ще се формира новият кабинет? Ще се запази, ще се намалее или ще се увеличи ролята на Германия в Евросъюза след този вот? Как ще повлияят изборните резултати върху процесите на трансформиране на Европейския съюз, за който толкова много се говори? Какво можем да очакваме за междудържавните отношения Германия-България в новите условия?
Три неща ми правят впечатление, напоследък много устойчиво повтарящи се, когато говорим за Европейски съюз, когато говорим за Европа и може би когато говорим за нов свят. Едното нещо се казва тероризъм. В миналото предаване, миналото ни предаване заедно беше белязано от Манчестър. Другото нещо се казва референдуми за независимост в Европа. Да. Сега, днес, най-пресен пример. Най-пресен пример, говорим за Каталуния, Испания и така нататък. И третото нещо, което устойчиво прави впечатление, това са едни парламентарни избори с безкатегорични победители. Да. Тоест едни много сложни управленски коалиции, една необходимост за съчетаване на практически несъчетаеми неща. Всичките тези три неща, според мен, са белег за категорична криза, но по повод на кризата вече си изписало и казало достатъчно. Между другото, в Европа днес се провеждат конференции за 10 години от икономическата криза. В България не съм чула все още да е довят да са дошли Сигурно ще дойде в някакъв момент. Какво става в Германия с такъв резултат? Ами в България имахме подобна ситуация преди няколко месеца. Значи да се получат от нас. Година. Да се получат от нас. А пък ние може би да използваме това, че на Германия ще е малко трудно, ще бъде включена в своя вътрешно, ще бъде в своя вътрешно политически план ангажирана. Да. Да използваме тези месеци, за да измислим начините, по които да се вземат решенията в европредседателството. А на къде Германия и българо-германските отношения? Ами вижте, националният консенсус у нас е, че не искаме да сме провинция на Германия. Два пъти това е довело до тотални катастрофи. Такъв ли националният консенсус? Два пъти това е довело до тотални катастрофи за България. Сега да видим третия път как ще бъде. Но икономически и фундаментално, а пък и геополитически, страните, които ще увеличават тежестта си в Европа и в Европейския съюз следващите 20-30 години, не са Германия и Франция. Това са Полша и Румъния. И въобще като цяло нова Европа. Сега България, това ще бъдат стратегическите съюзници на Съединените щати. Което също ще има фактор за тяхното по-силна роля и военно-стратегически. Хем сме провинция на Германия, хем сега, България, другаруваме с щатите. България се чуди как... Ами, Европейския съюз е американски проект, не трябва да забравяме. така е. Но България, нали, се чуди сега къде е. Тя хем иска да бъде германска провинция, нали, хем географски е в Нова Европа, хем няма обаче никакви идеи как ролята на тази Нова Европа да бъде прожектирана в бъдещето. И от тук идва да си зададеме, нали, и въпросите, които предстоят и по време на председателството. Ние сега общата отбранителна политика и въобще всичките общи политики ги гледаме само от позиция на това как да придърпаме нещичко за усвояване още повече у нас. Или имаме някаква специфична визия за региона, защото нашия регион има друга демография и география от Германия. И искаме да допринесеме с тази визия, за да не бъдем разкорени по германски правила, които могат да не сработят у нас, колкото и да ни се иска. Само 30 секунди. Каталуния ще бъде ли заразителна? Говори се, че ще бъде, но се говори, че няма да бъде. Така или иначе имаме такава тенденция, имаме такъв глас за независимост и нови национални държави. Едновременно с този глас и с тази тенденция имаме и друго говорене за Европа. Федериране на Европа, т.е. централизиране на властта. Ще се блъскат здраво. И вероятно, като се блъскат силничко тези две виждания, вероятно това пред нас винаги ще бъде интерпретирано като религиозен тероризъм. За икономиката тези две тенденции? Ами, аз според мен проблемът е дълъг. Просто в цяла Европа се види, че на хората ни писна от тия либерални елити последните 3-4 години, които ни казват какво да ядеме, какво да не ядеме, къде да пушиме, къде да си водиме децата. Нали, да, те се бъркат в живота на всички и единствени знаят, нали, истината, която обаче не ни прави по-свободни, защото може би това не е истината. Всъщност хората навсякъде в Европа по един и друг начин казваме, писна ни малко от вас и искаме нещо по-различно. Аз съм по-скоро окуражен от това разбъркване, за което говори и Катя, че не могат да се формират коалиции, защото това е единствения път, за да се освежи малко. Колко много искам да си продължим разговор, обаче... Да има малко повече диалог с... Времето ни изтича, Илия, и затова бързо към вашите въпроси за политиците във втората част. Ами разбрахме се за освояването на фона на председателството, което идва. А политиците от тези две партии виждат ли друг политически приоритет за България, освен изтъкнатият сваляне на санкциите към Русия, който да бъде насочен наистина към Европа и какво да направим с тази Европа следващите 20 години? Или единството, което ги вълнува, са санкциите към Русия? Чудесен въпрос. Дали ще могат да отговорят? Извинявам се. В контекста на последните неща, които разискваме, Европа и бъдещето на Европа, двете тези за Европа, аз искам да попитам и двамата.
Какво мислят? Какво мислят за влизането на България в еврозоната? Имаме една правителствена позиция, имаме едно президентско изявление. Не съм видяла консенс, не съм видяла дебат, не съм видяла обсъждане. Специално професор Гечев, БСП ще отстъпи ли левът на еврото? Ясно. Господа, благодаря ви за вашето участие в Q&A. Бяхте дами, изключително... дами и господа. Бяхте изключително активни. Благодаря ви и за своеобразния обществен контрол, който осъществявате върху властта и системата с вашите въпроси. Успех! Благодаря, а за зрителите, рекламна пауза.